Днеска сте си показали лицето. Затова искам много да получа много лайкови и абонации, защото показвам си лицето все пак. Добре, хора, в момента излизам. Ето ми тротинетката, може за вас да ви е скучно, но за мен е супер. В един парк нов не е чак много нов, преди 2 години, 3-2. Там сте си показали лицето. Да. Единственото нещо, което искам е да получа много лайкове и много абонации. Просто това ми е мечтата за този канал. Да получа много лайкове и много абонации. Не знам, може за вас да изглеждам гнусен или тъп, но все пак сте си показали лицето. Добре, хора, влизаме. Добре, време е да карам. И сега идваме към колата ни. Хора, и тук ни е колата, който си прави едитите преди. Да знаете, че не съм някакъв друг. Наистина. В момента небето е красиво. Влизаме. Аз любима кола. Сега се пара отгоре такова покрива на колата. Дано да ви харесва днеска клипа. Защото си показа и лицето също. Добре, влизаме в Бяла да си купуваме нещо за утре в Гърция. Сега трябва да ходим да видим какво точно ми се яде. Ето се ми стигне утре за 3 дни в Гърция. И градски. Интересно. И градски. В момента се правя се едно, че не съм виждала и градска. Чакай, какво е това? Чай да видя. Егати починато. Какво е тук? Някакъв робот. И да. Тук са някакви животни. Among Us. Колко струват? 15 лева. 16 лева егати. Егати хората. Добре, хора. Сега трябва да видим. Точно се би се прияде за утре. Да, ходя там. 100%. Доритос или има ли Раф? Има Доритос. Доритос или Рафос? Свитки. Сега ще взема това. Това е по-полезно. Знаеш какво, ще взема един чипс. Да. И за последно, дали има от тия новите, които... Не, няма от тия, който искам. За съжаление, последно... Ще взема от тия оранжевите. Да. Това избирам. Ще трябва да се върнем при татко ми да видим
Сега, къде е? Да, в момента сме в секцията бира и вино. Чудесно. Сега трябва да наметим татко ми. Ето. Добре, сега време е да вземем нещо сладко. Сега къде бяха сладките? О, да е там. Ето ги сладките. Не знам какво да си купа. Значи ще си взема едно да чука на дърво. Чакай. Да се моля, че ще получа Марио. Защото това зела да ми се падне. Друго дъвка имаме. Какво нямаме? Мисля, тук са яйцата. Какво е? Не знам. Берс имаме. Да, май това всичко. И тук има още сладки. О, да. Има. Не знам какво да си купа. Едно туиксче. Има ли от малките? Има ли от малките туикчета? Не. Да, тук в България риси спис. И съм бутнал нещо. Това заболява. Има ли тук някакъв? За съжаление има от големите туикчета. Тя взема нещо за пиене сопче. Вечно пият сопче. Кой да се взема? Дали има от любимото ми? Не. Не. Има. Тук за 0 лева, а другото колко? Ще да го намеря. Да, за 100% ще си взема и тя. Тук да бях. Ето. Чакай. Хора, не знам къде е цената, затова ще си взема само едно. Вау! В момента няма някакво бебе-ребе. Чудесно. Добре, в момента плащаме. Аз в момента ще си изцакам татко ми. Защото това ми е работа, да чакам. Татко ми даде една задача да си сложа колата. Да сложа количките. Да. Хубаво. Как ще вземем това всичко? В момента нормално, което получавам на всеки видеоклип е само 3 показвания. Дано това да има повечето показвания. Май ще направя това клипче специално за 18-те абонати, които са абонирани към моя канал. Ще си показва лицето. Била. Време е да се качам. Разделяй си го спокойно, аз излезнах. Само ти е там. Такива наградихте. Добре. 10 мисля, че съм още там. Няма такова. Ние се тръгваме. Се излизаме. Така че спокойно. Аз си лягам много късно, защото утре ще пътувам и да свършам работи и така.
готин трик. Окей. Ох! Ох! О! Това видеоклип съм казала много пъти, гаци. Дори и от сега. Да открия къде ми е единия приятел. Предполагам, че е някъде там. Чак ще видим. Много красиво. И небето. Красиво. Ако се чудите какво направих, взех пръскалото. Търсих за пръскалото да се напръскам. Сега време е да открием къде е лъче. Стефа! Добре, време да открием дали е тук. Не, ама има някакви чипсове. Чакай да видим какви са там. Егати, това е лабубуле. Това е лабубуле. Не. Не. Връщам се. И я няма. Чакай. Първо се снимаме един видеоклип на един канал напред. От тука! Кога почва? 3, 2, 1! Се го поснеш ли? Не. Може. Добре. Уей! Да, време е да си показва лицето. Айде. Да, това ми е лицето, буквално. Изглеждам го. Какво правим? Какво правим? Like I love it. Да го повторим ли? Окей. О, да, снимам. Забравих. Като снимам, е тук. Wait. They love me like I love you. Wait. Да, и ще покажем този видеоклип. Да, на целия парк. Стигаме, нали не искаш да се покажеш? Ето. Добре. Вай! Да, искам да видя да не би камерата да снима към мен. В момента тия жени нищо не стават за въпрос. Към мен. Хора, Ела е луда. в момента се намираме в парк. Добре, в момента се намираме почти в най-новия парк. Го снимам. Що? Окей. Ото. Къде? Добре, не само дамата. Покажи. Здравейте, хора. Аз съм Злати, той Чо. Христо, моя канал. Това е парк, това е фитнеса. Гето тренират тук някакви хора и деца се качват горе.
Тук може да се направи с пикник. Явно Злати са ми помогне с една, което харесвам тук да направим един пикник. Да. Името е... Добре, няма да го споменявам, но я харесвам. И тук се стана и хубаво за пикник. Ето, тук е основната част на парка. Тук е основната част на парка. Сега отиваме към кучкарника. Покажа. Остана. Да, много е красиво. Профилът ти тук ли беше? На Viber? Да. Аха. Окей. Тук е малко много крипи, обаче е забавно. Да. Сега ни съветвам през нощта да ходите тук, защото може... Има една жена там, мисля, че... Или там е. Нали имаше една жена, където нагледа? Да. Да, и ни съветвам вечерта да ходите там, защото една жена гледа и... Ма къде беше? Да. Къде? Ей, там е това. Ма тя всеки ден ли гледа, е? Много луда. Продай го, не си пръщаме. Добре, значи тук е почкарника, тук е за кучетата, тук е парк. Да. Добре. И да. И време е да играя с приятел ми. Приключвам този клип. И да, са пусна някакви сортове утре. По-скоро ще направя утре видеоклип как ходя в Гърция. Дано да се сета да го направя. И да, отивам. И да ви кажа чао. Дано ви хареса този видеоклип и да, чао! Имам някакво съобщение да ви кажа. За мен е лоша новина. Това клипче беше за вчера. Защото днес ще има още едно клипче как пътувам в Гърция. И ще пътувам в Гърция след 5 минути и почвам клипа пак. Още един клип ще направя. Така че да. Бай.